Да видим сега дали е добре. Ева, е, аз сам Франциско съм пуснал, аз съм, не съм добре, не съм си, е, добре дошли хора в стрима. Yes, оправихме го. И викам, е, кадри ли губя, какво става? Тук съм пускал лап, съм пуснал лаптопа до мене, другия на баща ми, да гледам аджаба, викам, абе, какво става, за кой ми забива той? Никой не казва в чата, че забива, викам, а сигурно на неговия лаптоп му забива. И малко се шашнах, а пък аз съм пуснал да стримам към Сан Франциско, е, хора, бе, към много просто той момче еди доди понякога. Е, хич го няма. Че тук и кабели сложих, мабели, едно друго. Ай на здраве, добре дошли на стрима. Давно не е имал. Така че, сега ще е доста интересно да играем. Ей, най-накрая, да, тук съм. Сега, да видим тая игра, тук ще са видели, защо е черен екран. Yes, вече не е черен екран. Добре ли ме чувате, между другото, или не ме чувате добре? С този микрофон би трябвало да ме чувате доста кофти. Но колкото толкова, както се казва, защото... Сега тук чата ми изобщо зареждали, чай да го рефрешна. Какво стана? Бъгна са. Заби. Пръцна. Някой събна. Той изобщо не ми каза нотификация. Сега ще ми даде всеки момент. Do what you want, cause the pirate is free. Иван Чобег е, добре дошъл! Хъпсайп, добре дошъл, пиратското семейство, first time subscriber си май, доколкото виждам, май да, нали, ако си бил друг път subscriber, кажи ми. Задара, познавам ли се Венуп, Танграст, абе, Танграст, не мога да си гледам чата тук, но озор ще е, чайте на другия лаптоп, ще го сложа, аре, логни, бе, логни тук да сложим чата, да гледам другия чат, докато си стримвам, да мога да си гледам чата, бе, хора, бе, чайте, влезем сега тук, пуснаха ли сервера тия покемони? Те с покемони, дето са такива слаби покемон играчи, че май има сервер, е. Май има сервер. Twitch. Тук да се пусна да си гледам. Искам да ми кажете дали добре върви стрима или много гадно спича. Или изобщо не спича. Или всичко е наред. Аз сега тук ще го погледна, де. Така като гледам, май е супер. Бургас ли си? Не, файто съм. Кога почна стрима? Тук що почва в момента? Тамън вече започва. Тамън започва. Вече е започнал. Добре, добре, супер. Качеството е лошо, дигни си качеството. Защото съм пуснал 30 фрейма, 720 даунскейл и най-различни работи. В момента оправяме тук на сервера едно нещо между другото. Има ли вече команд блок? Слагам един команд блок. За да може да се телепортираме. Махни си от камерата. Махни си от там камерата. Защо е? Кой ви пречи там камерата? Не пречи на покемона. Мисля, че кой е наред, бе. Иванчо, съб е мой. Мерси много за съб, още един път да ти даде малко така. Салют. Иванчо БГ. И добре дошъл, имаш няколко емотикона. Кажи си, искаш се бием едно бе пред блока. Аре, ла, е, Танграст, ела ми пред блока, бе. Ей, Мишко умрява. Така, нормално ли е да се объркал? Сан Франциско е европейски играч, щатите. Не, бе, аз просто, защото на този лаптоп в Дания бях пускал през YouTube да стримам и сега просто избрах Twitch и... Адам, почти координатите оправим, окей. И... А къде е спауна, че не мога да го намеря? И то директно избира там най-горния. Вей, това персиан ли? Най-горния. Персиан. Тия цветя. Цветя ще им играе горелката. И ще трябва да си съберем. Legit way. Горелката. Защото това така. Това тук не ми харесва, какво виждам. Няма че. Стрима ще го има ли в тубата? Бъде да знам дали ще го има в тубата. Мун, здравей, здравейте на всички. 1:10 на обяд. Не, 1:30. Не знам какво става. Чайте, една бричка се отворих. Днеска пускахме. Той е пресен. Не мога да го победя. Искам сега да отида
Минус 180, минус 270. Да си взема значката. Възможно е да го кача това в тубата. До сега, понеже сме на къста мапи, няма никакви ресурси, мъчахме начин по който да имаме ресурси и да имаме всичко в играта, за да не се губи. За да не се губи нищо заради. Опа. Мяу, мяу. Чакай, кое трябва ти да. 184 минус 270. Объркан от каре. 184 на там. И всъщност отидах, аз се телепортирах на 5000-3000, където вече няма този къстъм мап и видяхме, че всичко ресурси, всичко си има там и сега правим един телепортиращ команд блок, с който да може да ходим до това място и да си копаме и да си търсим работи. А не да се чудим какво става. Абе, тъс на муха вкъщи, как е влязо, ще убия. Майки ти муха гърна. Много мадразни, от 2 часа мадразни. Служи си гама. Това гама се сложа, чакай малко е. Video settings, brightness, bright. Готово. Вече е bright. Доволен ли сте? Jigglypuff. Дива какво стана с Minecraft и от Moss DLD. Нищо няма да става с този мод. Нищо. Значките бях в началото на един час. Там отивам в момент, хора. Там отиваме. И после ще ходим се развивам. И подобни неща. Апрекон. Не знам дали само се е спалнал той дърво, ама. Или просто някой ги е спалнал. Знаете ли ко? Аз тия изобщо няма да ги вземам. И ще отида и ще си фармя legit way. Защото мисля, че тия сме ги наслагали ни. Понеже нямахме цветя, нямахме нищо. Голям фейл да си слагаме къста мапо и само... То що ма сби, бе? Венонат, майка ти мръсна, ще бягаме. Рън! Рън! Не мога ескейп, но аз ще ескейп, тя да не е някаква мизерна и мога. Ще това е райпно. Това си не искам само да видя. Това е обрано просто. Аз ще legit way да се намеря. Вземи си значка. Давай хора, отивам взема значка. Спокойно, спокойно, спокойно. С никой не може се бия, много ме е такова. НАТО! НАТО! Как се е правят? Много добре съм хора, наистина съм много добре. Реших да ви пусна днес един стрим. За да видя ви какво правите. Опа, е го лодката, е лодката. Камерата отдясно да преместя. Добре бе хора бе, добре бе, няма проблем. Хоп! Магия! Вече е отдясно камерата. Обаче следователно, CLL браузъра ще го пуснем е така отдолу под мен. И готово. Това съобщение, може ли да го махнем? Чакай аз да нямам гейм мод още. Все още имам гейм мод. Махни ми гейм... Махни ми опа. За да не гледам тъпа съобщението. Така. Лирик, лирик, лирик. Сега кой има тука? Има бутон. Упс, ето го тук къде се телепортираме и тук ще ходим. Добре. Ето ги значките, бе, ето ги значките, бе, сега. Марш, Knuckle Batch, Heat Batch, Relic Batch, Fog Batch, Cable Batch. Кога да си изберем ни? Stone Batch. Ей, той е Fog Batch е моя. Той е Fog Batch е моя. Кой му сби, бе? Slowpoke, 31 лео, рън! Слоу. Остай ме намира, бе, Слоупок. Слоу. Абе, виж го този кафе, Слоу, бе. Do what you want, cause a pirate кой is съби, free. Бе? You are a pirate. You're a pirate indeed. Being a pirate is a rotten thing. We are pirates. Барто, мерси за 3-месечния сапорт. Виж го то с Slowpoke! Ще му разкаже играта. Файт! Тъндършок! Добре, бутахме го долу. Рън, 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 рън! Не мога ескейпт? Yes, спасих се! Спасих се, добре. Сега хора, къв ме е плана? Отивам на телепортиращото място и се развивам. Там аз нямам намерение да играя в този мап, където няма нищо. Така че...
Да видя пак дали съм махнал гейм от 0. Добре, нямам яс. Барто, мерси супер много за хъп сайпа, братле. 3 месеца е на рой, fucking love you, бро. Следващия стрим, когато... Защото искам да експорта най-вероятно това към YouTube, дето играем тук днес. Следващия стрим, който се е съднал днес, да ми напомни да, че има песен да си пусне, да си знай. Така, отиваме на новото място да се развивам там. Така че, това е мой нов дом. Сега ще ходим да търсим, да се развиваме, да се направим и покеболи, да се намерим най-различни априкони, да се намерим бауксит, айрон, майрон и да почнем после да ловим. Ето ги, лежит нещата. Зеленичко. Беличко. Ще си направим градинки от тях, така ли иначе. Ау, тук има равин. Добре, значи, коски. Леди бък. Колкото разбрах от коментарите, тая нота птич. Лейдиба. Ко? Не го разбрах. Лейдиба. Тук има спалнато нещо. Той е нота птичка, дето ме омигал ли, как ми се казваше? Вай, тая муха ще я зям. Кой е фана ще я зям. Тая не еволюира, иска да кажа. Не еволюира. Не еволюира. Не еволюира. Така, сега така какво може си гепам. Значи от всичкото си гепам, понеже си го намерих легит, ще си нагепам само една. Добре. Няма да гепам нищо, защото явно не могат да се гепат неща. Окей. Аз ще си крафна лично мой. Ще направим къщичка. Ще се развием и ще сме номер едно. Ние хвани Magikarp. Метни го в лава. Махни го от лавата, трябва да е само запалена. Метни го в лава. Колко пъти да го метам в лава? Много се рада, че има стрим. Я се радвам, хора. Малко ме е трудно да чета коментарите, но се мъча да го правя колкото мога. Мисля да отида на някое яко място и там да ходя да сега да експорним. Да си направим отгоре една къщичка и да почна да си правя своя склад за неща. Това не е мое, това е откраднато нещо. От време на време самата игра ми спича леко, така че... Какво да направим? В петък се прибирам в Дания, знаете, ще... Всичко ще продължи по-старо. Могат да еволюира при електрическа среда. Къде намеря тази електрическа среда? Може да вземе трейд машина и такова. Ти нали не играеш Майнкрафт, бе, Калтак? Така. Знаете ли ко? Ще си направя... в тази къщичка тук. Ще ми е моята къщичка. Ще я завзема просто. Ще я превзема. Ще е конкърна. Ще е моята къщичка. И ще ходим за ресурси. Защото то хубаво ми да маскам собствения си направя. Не искам да ползвам чуждите. Чай сега, къде е хода на тая къщичка? То много добре. Хода на тая къщичка е направо супер. Кажете дали не е много силен звука на играта. Да го намаля, ако е силен, защото при мен се чува силно. Гледах стрима на Пресли. Добре, батенци. Така, първо да изликувам моите патки. Видал хора, надявам се, знаеш ли как да играеш мап? Аз на Windows 10 играя, приятелю. Тук има компютри. Значи това са всичките неща. Това не е ли машината за екстракване на биореактори? Нищо не казах, anyway. Така, сега какво ми трябва? Сега, трябва ми... Кой има спами пак, бе? Така. Кой пише? Здравейте, 700 човека. What? Абе хора, 1,5, 700 човека. Абе, дете играйте Pokemon Go навънка, бе. Кой гледате този тука да играе Pokemon в Minecraft? Pokemon Go for the win, 700 човека. What the fuck is happening? Сега. Къв си? Чарли, бягай, аз съм слаб още, Чарли. Да си имаме оправданията, така де. Макса. Искам... тук е дървета няма. Трябва да се направя... Не, няма да ме е тук дома. Искам да се направя честови, да се направя като една малка къщичка. Отиваме да съберем неща, да се направим собствен хилър. Да се направим и някакви брони.
Добро, няма смисъл. Но ще направя това, дето се екстрактат фосили. И също така ми трябват още априкони, за да се направя. И тук ще е добре. Е, тук буксита! Е, там е буксита, сега ще трябва да го взема. И също и други неща ми трябват. И после ще ходим да ловим покемони. Добре ли звучи като план? Може ли да звънеш на някой от пакта да го, и да го пранкнеш? Чакай, братле, аз сега започвам да играя играта, ти за пранкове ми говориш. Има време, пранкове ще направим. Няма се представя, да не се отдалечавам твърде много, обаче сега съм на 5100-2500. 500 блока далечина съм. 5000 блока далечина съм, което мисля, че е окей. И се още едно дърво няма. Опа, ето ги дърветата. Чайте да събера малко дърво. Тук няма ли някоя друга къща, която може да се заселя, която да е така една по-хубава? Пъни Magikarp, давай Dragon Mating, бе, видях бе, брат. Ще го направим. Не, понита, остай ма. Не успях да избягам. Бягай, couldn't escape, бягай! Емолгата ще умре. Емолга, рън. Ще е бутон на спаун пред кърба, той телепортира мапа обикновен. Растенията, според мен, трябва да се махнат и да се намерят legit, а не shitway. Добре. Ей! Остай ма, бе, тъп кон такъв. Сега защо? Защо? Добре, уби ми ги, ай. Ай, уби ми го, ай. Голям си маняк, ай. Ай, уби го, браво, е, голям кон си, бе. Признам та, кон мастър. Уби ми покемончетата, някакви 6-12 лео. Типичен ганкър, се едно играя World of Warcraft. И гледаш как си играя с 10 лео герой, едва един алианс му убил, логвам мена и той бяга. И подам ни работи. Между другото ще има ново World of Warcraft. Края на август. Най-много обичам да оставя висящи дървета и сега ще го оставя нарочно, защото да си знам къде си, че съм бил тук. По този начин ще съзнай дедо ди беше тук. Така имам вече дърво. И сега мисля да ходя да се засявам някъде. Имаме един покебол, но първо ще ходим... Ще това бялото кое? Кой е това бялото? Кой си ти е? Кой е това нещо е, хора? Това мога ли да му седна отгоре? Въй, аз съм като... Като Аладин. Тру-лу-лу-лу-лу. Летим си. Добре, как да го махна това? Това не може да се махне, тъй. Ако някой знае кой е това, може да ми каже. Защото дори не го пише кой е това. Не е интересно. Така че... Ти ми стик for the win, вей! Това е Lucky Egg. Не е Lucky Egg, как ще е Lucky Egg? Добре, вижте колко цветове вече имам. Дидо, натисни с десен бутон, вземи го с... добре. Отивам да го видя какво е това тога. С десен бутон. Окей, десен бутон. You found? Volt switch. TMC Volt switch, какво се прави с това? Кажи ти, какво се прави с това? Въй, това беше много яко е. Какво правим с това нещо? Чувате ли? Някакви кораби минават. Десен бутон, да, зе го. Сега ако ми кажеш, че за какво служи, ще е супер. Ще е направо чудесно. Аз съм тук на един футел и супер странно съм седнал, но не пречи. Значи отивам до ония равин, имаш там буксит и най-ръч неща. Тием са атаки, които даваш на покемоните. Мерси. Значи това е за Volt Switch, TM72, Volt Switch. Добре, Volt Switch звучи добре, като електрическа атака звучи. Така че някой покемон ще го дадем. Или може би на определен... На определен покемон сигурно се слага.
А, ето го равина. Окей, хора, сега. Какво правим? Правим всичко планкове. Правим си workbench. И тук ще си направим моята малка първа къщичка, която ще е от следното нещо. Е така, think. Колкото да е като landmark. Така. Даже... О, аз имам... Аз намерих 3 лу в епизода, ако помните. Ще направим легло. Ще направим легло, където да поспим, ако имаме нужда. Хоп! Бре, аз съм много подреден в този епизод, е. Не мога повярвам, вече имам къща. Още в началото на стрима дедака има къща. Is this real life? Or is this just a fantasy? Дай ми го това дърво, защото цяло дърво е важно в моята къща. Така, после правим... Оф, аз пак ще трябва ходя за дървета. Къща на вратата, хоп. И... Знаете ли какво? Чайте. Така, мога този слой да го сваля. В от случай атака за електрически покемони, като е могата, когато... Я използваш, прави малък демидж и разменя емолгата с един покемон от отбора ти. Аха! Мерси. А как точно... Смисъл, значи ако дам така... Сумари и... Как да му дам атаката? Как да... Може би трябва да го... Момент. Ма той трябва да го изликувам, сега пак аз не мога. Що не мога го изликувам, за сега не аз занимавам. Така я... Нямам къща, той има яка къща. Сега още една... Е така... Хоп... Yes! Къщата е... Тя е в център, бе. Дай ми вратата, бе. Значи най-яката къща на света, Дидо Ди, 2016. Хоп! Лягаме да спим, да сложим спаун поинта. И сега с другото ще направя пръчки, между другото. И долу като намерим кол, ще си направя торчове. А сега, тия даже, знаете ли какво ще ги засадим? Ще ги засадим, да мога като се върна да ги обера. Понеже сега ще правим голяма експедиция. Голяма експедиция и имаме тук много важни неща, така че да ги загубя. Това... Даже той е бол, ще го оставя тук и тия... Тия всичките говна. Ще ги оставя от храна, нямам нужда. Защото е peaceful. И рулбука не ми трябва. Отиваме за ресурси. Дидо, ще ходиш ли на генгера днес да те видя, please? Не знам вечерта дали ще излизаме на някъде. Най-вероятно ще излизаме, но не знам къде ще ходя. И избягам да казвам, понеже винаги се струпват една сория деца и различни хора, като се видят с мен. Става малко awkward. Понеже аз съм на почивка, нали, все пак. Но явно някои хора това не го разбират. Няма значение, че е наред. Ако ме срещнеш някъде по улицата, няма да ти откажа да се снимаме такива работи. Даже с толкова много хора се снимах, че не е истина. Може ли да намалиш звука на Майнкрафт? Мога, разбира се, мога. Е толкова ще го оставя. Надявам се да не е много намален. Дидо, плиз, села в Ловеч. Давай, брат, лей сега, аз от други ден заминавам за Дания. Точно до Ловеч дойда. Точно до Ловеч. И оттам към Враца, и после към Лом, и после някой друго градче. Дай ми това желязо. Видях буксит отгоре, его буксита. И тук има покемони някакви. Значи, за да направя покеболи ми трябва буксит. Нали тъй? Който трябва ми и желязо да се направя енвил. Оу! Буксит. Има ли още? А, тук има кол, дед може да направя торчове. Аз не съм, но съм играл на Nintendo, на един покемон игра, но не знам и това. Аха, Nintendo DS най-вероятно си игра. Вземи топката, като ще станеш най-великият покемон тренер без топки. Еми, ще стана най-великият покемон тренер, аз ви обещавам. Ще имам най-редкия покемон и всички ще ми завиждате.
Но да видим как ще се случи. Сега като поиграем малко да се развия. Пък и то тук какъв покемон ще срещна, никакъв. Музичката ма кефи, не знам дали я чувате. Ако е много тиха, може да я увелича малко. Желязо или боксит за долната част? Ага, добре. Значи най-вероятно ще използвам желязо, понеже е доста по-често срещано. Долу има други яки неща. Якото е, че го измислихме как да без да рестартираме свят и нищо, просто направихме един телепорт бутон на 5000-3000 и тук си е като един нов свят, а отделно якия свят си го има, където ще ходим, ще строим някакви неща по-нататък. О, тук е злато има. Джеронимо! Има и лава. Има и синкамък, дето дори не знам за какво има и злато. Ще посъберем малко ресурси и се махаме от тук. Искам малко бокси да намеря главно. Поне нямам нужда от храна, защото е peaceful сервера. Всичко се върти около покемоните. Малко-малко ще съберем ресурси и после отиваме да съберем покемони. Нямам намерение да се губя времето да съберем ресурси. Да вземеш плода на дървото, чупи дървото. Мисля, че дава още един плод. Добре, добре, ще кумам предвид, но може някой друг да иска да се го събере, затова не ги чупят тук до този spawn point. Да може някой, ако желая да си ги обере, да си ги обере, да не аз да ги събера всичките и да съм някакво асхолче такова. Но малко асхолче съм. Както знаете, аз не съм такъв. Чува ли съм музичката, ме интересува? С Zapdos. Но не е с Zapdos. С синия ще се разхождам и с мялото. Ще се фана мялото, от сега ви казвам. Ще имам мялото в тая поредица. Докато не се фана мялото, няма да спра да играе играта. Така съм го решил. Най-вероятно няма да се случи, но все пак. Добре, къде тези смотани пещери е? Айде тук продължа. Да, ама слабо. Ай, добре, малко ще ви усиля, защото мучката е приятна. Това са най-опитите пещери, в които съм бил някога. Сега увеличих много, пък ми кажете да намаля пак. Така. Днес Дитайка качи в канала с един влог на Pokemon Go. Давай, го ли гледахте? 20 минути. Ще има още такива, харесва ви доста поредците и аз уважавам това, така че ще има и други епизоди на Pokemon Go. Особено Галка в момента играе в Дания, има чака да се прибера и там ще ви е много интересно да... Какви градинки работи ми показва там, просто наистина. Дето ги е намерила заради Pokemon Go, защото има паметен цяло и някакво мега яко да ходиш да експлорваш. Ще пи дървото, да. Ама той е направил ферма, ама те всичките там ги имаме всичките, защото не мислехме, че нямаме на този мап и те са взели по едно просто и са го затаковали да си имаме. А пък аз искам legit way да се набавя всичко, не искам да читвам абсолютно нищо, знаете, че аз съм твърдо против читовете, за която игра да е. Така че просто ще си ги намеря самичък. Или ще се дуелирам с някой за тях. Това също е идея. Не знам дали разбирате точно какво ви обяснявам, но се надявам да разбирате и да разбирате логиката в думите ми. Затова винаги супер тъпо ми става, като някой пише: Дидо, той е кот, ако го напишеш, ще даде безкрайни игри. И аз казвам браво. Окей. Няма проблем. Безкрайни пари. So nice. Пишем кода за безкрайни пари и изтрем играта, защото дали сме я превъртяли общо взето, нали? За какво играем? Ще продължиш ли проекта на Sims 4? Н и Е. Най-вероятно не. Разъкам те до края на стрима да си хванеш Charizard. Да бе. Да бе. Е, сега се махаме от тук. Още малко да пофарме, хора. Трябва ми 2 диаманта да направя чук, между другото. Тъй, че трябва да намерим 2 диаманта. Докато намерим 2 диаманта, няма да мога да спра. Оф, точно ми се щупи кирката след малко. Защото нямам дърво. Знаете ли, чайте ли сега да пак набързо, понеже съм тук наблизо. Да взема дърво и пак ще се върнем. Защото трябва наистина да намерим 2 диаманта да се направя чук, да мога да си правя покеболи. Понеже не знам без покеболи как ще сващам покемони. Ако не хванеш пиле по-нататък, ще можеш да летиш с него. Е, верно ли? Супер! Ще летим тогава, ще летим. Тези слушалки са на баща ми, ги подарих преди 2 години за Коледа му ги подарих. И сега ги ползвам, като съм тук. Микрофонът, нали, не е много гаден, в смисъл, чувам се, нали? Не е твърде неприятно все пак. От Айран може ли да се направи? Сега ще проверя първо тогава, ако стане от Тайран, ще се направя от Тайран.
Стинове имаш 48 лева пика-пика. Аз ще се фана на екти покемони. Сега отивам и да фащам покемончета. Да, добре. Окей, супер. Радвам се, че се чувам добре. Ай, дали може да станем 1000 човека в 2 на обяд, бе? 870 човека са в момента. Я кажи ти няколко приятелчета да дойда, вим дали може да станем 4 цифрено число в 2 на обяд. Смисъл, нали? 2 на обяд. 2 на обяд, 4 цифрено число, ще е много приятно, мисля. Мисля, че сте ме забравили, хора, смисъл. Аз 2-7 съм стримвал, някаква такова ми беше много кофти, защото има хора, дето редовно седват да си ме гледат и някой ми беше много кофти. Днеска да записах епизода, 2 часа го обработвах сутринта епизода за Pokemon Go. И викам, сега ще се наобядвам и познайте какво ще им пусна едно стримче. И така и направих. Бая време имаш, тук се обяснявахме, ало как да... Ей, там още буксит. Още буксит. Кой ли ти тука, бе? Шш! Чиба! Дяхте ли го, бе? Някакъв покемастър ли тука? Не го и срам. Някакъв покемастър. Дидак, кога се връщаш в Дания и кога ще има епизод на Субнотика? Връщам се в Дания в петък и най-вероятно в събота ще има епизод на Субнотика, да си знаете. Няма да е в петък, защото в петък кацам 9:30, ще се видя с Галка, ще са на храня, не знам, няма да мога да записвам епизоди, пък да го пусна в петък, абсурд. Така че в събота ще има епизод на Субнотика, знам, че съм обещал. Не се притесняйте, няма да свърша поредцата. Имаме поне още едно 5-6 мисля епизода на нея, преди да се изчерпи всичко, което имаме да правим. И YouTubers Live ще има и всичко. Просто избягвах, не знам дали разбрахте защо нямаше епизоди, много геймплей. Избягвах да записвам епизоди, защото микрофоните, с които записвам... Сега на стрима се чувам добре, но на самите епизоди се чувам много зле. И това изобщо не ми харесва. Искам качеството на епизодите ми да са супер яки, а не да са някакви повърни. И хората кажат, а то с кинефа ли говоря, ти от мазето ли си, откъде си, някакво такова. Тъпо е, тъпо е. Аз държам много на качеството на моите клипове и... Затова... Микрофонът е много важен. Мислиш ли да снимаш пак на геокачинг? Давай, да, защо не? Може като ходим с Галя за покемони да се оглеждаме и за геокачинг, така че 2-1. Окей, вече сме вкъщи. А кой е този дет ли ти там е? И растат ми така. Растат ми нещата. Така, сега тук ще ми трябва дърво още. И викате, че от желязо мога да направя, нали? Фурна ще трябва да се направя. Добре, нямам камък да се направя фурна ли дори? Чай ти си направим фурна поне. Ти да нямам и камък за фурна. Дедо ще играеш в Майнкрафт в пакта. В момента съм в пакта, бе, братле! Това е сървъра пакта. За покемони обаче. Скоро ще пускаме и друг модият сървър, където там ще се пръсна да играе, смисъл ПРС, пръс. Правим две фурни. Хвани си Райнхар, Оникс, Пържио и Слептър, ще можеш да летиш и да ги караш. Ууу. Звучи ми много приятна като идея, смисъл. Аааа! Окей, върза ми. Съжалявам за ушичките ви, защото се стреснах малко. Вау, ай сега пак нагоре. Съберем малко дърт, че по-бързо събера. Чата как ще избухне се. Кой ми говори е Трио Мрио? Трябва да внимавам повече мисля, защото гледам чата до мене и е много странно. Аре, искам да ставим 4 цифрено число. Бати, изкараме кълти. И аз изкараха кълти. Със това беше съвсем легит пискане, смисъл. Женско малко, ама беше легит. Не е било да съм го изфабрикирал, така се каже. Абе, това е точно го заколя, смисъл. Смисъл. Ще играе меча. Де ми идва в къщата, ей. Абе. Бягай от тука, е. Бягай от тука, е. Как му го изхвърлих? Не вземам подаяние аз. Ще си крафна собствено. Как са тия работи? Подаяние тук ще ми дадат. Хахахаха.
Тогава има мигал, не знам, някакъв слънчев ден ще има мигал. Сега, отиваме пак за такова, за дървета, че няма никакви. Това ти трябваше, ами аз ще си направя, ще си направя такова, като ми трябва, в смисъл. Подаяние от Steam, ей, God damn it, Steam, братле, много добре, ама аз предпочитам да си го крафтна. Кости е, Волтроп, бягай. Колко тактично съм си сами мъртви, обаче покемоните да не ме занимават тея. Дидо, има покемон с дрил, който може да копаеш. Вау! Смей се както трябва. Е, нали се смея както трябва, в смисъл не ми се подиграйте на смеха, това е моя смях. Ако мога да се смея по друг начин, ще смея по друг начин. В смисъл, нали? Да си имаме уважението сега. Моя смях си е моя смях. Може да е малко ретардясал, ама. God damn it. Не можеш да си го направиш, защо не мога? Дидо, затова ти трябва милиони айрен велмен. Ба ще си го направя, бе, милиони, милиони, милиони айренос. Iron Ors. Сметнете ми колко iron ми трябва и аз ще го направя, какво мислите? Купаването с покемони е в 1.8. Ами разбира се, че ние сме на 1.7, защото нали мен ма нямаше да избера. Да видя мода, ау. Понеже аз съм царя на модовите, ама като май няма окона на време сега. Когато са сложили, той ще играем. Малко е тъжно. Не знам дали може да са апдейтни мода директно на новата версия, но... Опа, пинки винки. Дай ми тук. Нещо друго? Няма. Окей. Търси си оник, за да го яздиш. Окей. Окей. Казвам окей на всяко на нъждете ми казвате, защото аз съм нов в PokePixelmon. 10-6 човека, годдарит. Хилядарка, дали ще станат? Къде ме къща? Худ снаха, да си бях записал координатите и загубих са край. Кот беше. А там ли ме е пътя? Старли! Но ме кефят как покемончета говорят между другото. Оф, не знам дали на там е пътя. Мисля, че не е на там. Ай, обърках пътя. Край, загубих се, нямам къща вече, кот беше. Върви за покемони, бе, плебей. Давай, сега отидем за покемони, бе. Само да си тръгна да си крафтвам работи. 50 айрон, вау, милионите айрон. Вау, аз имам 40 и колко айрон за 10 минути за събиране. Милионите айрон. С цели се отближа къде ме къща. Аз не искам цели, нищо не става. Що му беше? А, може, защото съм на български. Не, такова не става. Аз загубих вече, тренече. Стин, къде ми е къщата? Че, кай, Стин, е къде ми е къщата, защото... А, кой е това? Кости? Leafstone Shard? Кво са прави с това Leafstone Shard? Абра! Или кадабра! 5100? 2500, добре. Его е, стигна е, веднага каза къде е. А, добре, че имам приятели така е. Аре, иска да стане 1000 човека, 1000 човека ще е мега яко е. Не 1000 човека, знаете ли ко? Понеже имам да раздавам игри на 1000 човека, като станем 1000 човека, ще раздам двете игри, една след друга директ. Е така, една след друга ще ги раздам двете игри. На 1000 човека станем. Нали имам две игри да раздам? Enclave и още някаква там беше. Голям синут на Dead by Daylight, ами като се върна в Дания ще провеждам уроци. Каучинг, маучинг, едно от друго. Не съм е забрал играта още, но не съм играл две седмици, така че сигурно се е променила доста. 2500. Нататък. Така много кадабри. Кадабрите ми са едни от много яки покемони. О, Пиджи! Пиджиотто! Е, сега почваме да събираме покемони, хора. Направих снимка за Pixelmon в лично съобщение. Видя го и Драгоматик, ма видя ли, че аз имам този път, що горе ставащ, такова е, братле. Що горе ставащ тъмнел. Къде е къща? 5100, още малко нататък, тъйна. Нататък. А, нататък малко. Направо съм като муха без глава. Къде бе? Излъга ли ма то се? 5102 пестен, а... Къде е? Фани... Поне гарга. Ай, мъртви са ми покемоните, хора, не мога. Е, къщата е от... Ай, там е. А, така, някой да ми даде бързо едно линкче,
Да ми даде едно линкче как се прави медичка, да се направи една медичка. Тя не мога да е носа с мене, аз коментарите ми пишеха и по Тони мой. Опа, така. Ирон. Сега ще ми трябва наковалня. Ха-ха, ама наковалня знам как се прави. Пенк. Общо взето тая къщичка е малко-малка ми се струва. Май малко ще трябва да я разширим. Май малко ще трябва да я разширим. Ма си имам тука. Имам си всичко, така че... Супер! Перфектна, чудесна, невероятна къщичка. Дикото ми е то малко голямо много. Пази тунела. За легендарни покемони трябва да крафтнеш специален ултар и Чиризард може да летиш като с другите големи летящи покемони и ще трябва да хилинг машина. Ага. Мерси за това чайте да се отворя тук на втория екран да видя как се прави. Втория екран на баща ми лаптопа. Така... редстон лампа. В Недър ли трябва ходя? А, не, диамант ми трябва. А, ще трябва ходя за диаманти, то ще е. Добре, добре. Аз почти съм събрал нужните неща. Така че... вземем само да засадим и тея тук. А, не ми ги обира, бе. А, те че са презрели ли са това? Или просто всеки момент ще направят... ще направят поколения всеки момент. Anyway. Имаме още на синчко. Нека да растат. Не сега ще ходим надолу, така ли иначе. Тук може да се направи като... още една кирка. А, вика ти, че е такъв чук. А, то диамант ми трябва за лечебницата, така ли иначе. Така че... все пак ще ми трябва диамант. Все пак ще ми трябва диамант, така че ме излагах ти едно брутално. И бих направил... айде, чакаме това, сложи този бокс сайда с мелтва, който ще стане алуминум. Дидо, ще се съмна за теб на рождение седен. Добре. От лаптоп ти играя. Нали ме кажа, защо си пазиш топките? Кои топки си пазя? Една топка имаме. Това прозвуча страна. Една топка, но ще не си пазя, братле. Чая се смел от тези неща, така. То нямам нужда от арма или нищо. Слизаме надолу, търсим диаманти, да си направим хилинг машина. И почваме да... Magikarp. О, Magikarp, къде си? Е, аз не мога да се изликувам. Ратата! Още боксайт. Вае. Ще съберем малко айрон, ще направим и компютър. Нали той някакво писи ми даде? Галя, има ли добри покемони? Има, да. В смисъл, тя не е еволюирала нищо, защото ма чака да я помогна да вземе много експириенс. Така че... като се върна, ще еволюирам много галка. Ко стана? Заспа ми компютър ли? Заспа втория компютър, хора! God damn it! Не си виждам чата. Трябва да аутапвам, си виждам чата. Not fun. This is not fucking funny. Я да видим. Веднъж ще ходиш в повече. Ти ви удили сте, бе. Аре, още 30 човека и ще правим гивалей, бе, хора. На две игри. Що се изгаси този компютър, бе? Оф, то съм му извадил тока, бе, хичманя. Бе, майка ми... оф, туи... параноята. Така. Пускам и компютъра втория да имам чат, защото без чат не става. На Хеван трябва да му обясниш нещата. Та сбира много хуба за горката. Оба!
Обаче музичката колко е приятна в този мод пак, просто няма равна. Правя си пътче за надолу да не се качам винаги като някой неандерталец. Така, тука на тук. Колко топки имаш? Една? Две? Две топки имам? Къде са тия такива... конспириращи въпроси? Две топки имам? Ао, за малко останат 1000, ама... Съдба, хора, съдба. Добре, стигнахме до... мястото. Колко е вечната? 34. Стрима е спонсориран от Загорка. Не е спонсориран от Загорка, ако иска Загорка, ма спонсорират с удоволствие. Overwatch няма как да играе един стрима, понеже играта е много демандваща. Лаптопа не е толкова силен. Ще има ли влог на пътшественика на връщане? Да, ще има най-вероятно. Хора, мисля си да направя тениска временна за 2 седмици, така специална, 2 до 3 седмици за Pokemon Go релейтната, ама се чудя какво да нарисувам. Така че ако някой дизайнер че иска да ми направи някаква тениска, която е за кратко available само за някакви 2 седмици, който си я купи, си я купи, после няма да има, може да се свържи с мен в Facebook-а ми. Кога ще се вдане в петък? Anyway, сега от тук ще търсим пещери, понеже аз в момента ги виждам пещерите, но трябва малко да се закопая на 12 и тогава да търся пещера 11. Така, сега от тук нататък вече може да търсим пещери. Ало, напред има лава, където е равин и където може би ще има диаманти. Ама не мога направя логото на Team Mystic, защото много хора, които не са Team Mystic, няма да искат тенската и няма да върви. Не, този мод пак ще е само единствено Pixel Mon, ще продължи около 2-3 седмици, после ще имаме друг мод пак, който ще е с супер много модове и там ще се задържи супер много време този мод над пак, ще е новия сервер, а са от това е временен такъв. Бохри! Кво става, бохри! Ще кажеш, какво ти се случи на летището, като пристигна в България? Абсолютно нищо не ми се случи, бе. Просто ще искаха да ми вземат 50 евро за багаж. Допълнителен. Така. Равина е намерен. Сега ако намерим диаманти, ще е супер. Много е странно да не съм си на лаптопа, всичко ме е едно малко дразнещо. Ла-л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 а. Диаманчета, диаманчета, искам поне 5. О, то ми трябва 5 за чука, нали? Добре, имам 5 за чука. А искам да видя дали каменен чук може да се направя, аз нямам. Чайте малко да направим тук един тест. Ма е там среща, че е по-приятно. Откраднаха ме от летището. Team Mystic, the best team ever. Има ли хора много от Team Mystic, а? Играете ли Pokemon Go? Team Mystic, хора, Team Mystic. Iron Chuck можеш, мога ли? Добре. Значи може да го направя Iron Chuck. Значи аз се махам от тук и сега, само да видя нататък дали има нещо. Знаете ли какво, взема да се направя една кофа, да се направя лава ли, вода ли е тако с... ало. А така, кеф мъчи се от Team Mystic. Ето тук ще смелтна малко желязо. Така не че ми трябва редстоун. Мен ми трябва да събера... Знаете ли какво?
Така или иначе трябва да събера обсидиан, за да се направя лампа такава, да ходя в недъра. Ще го измислим. От тук няма ли? Ще гоеш с мене. Така. Имам много тъп телефон, иначе ще я да играя Pokemon Go. Аха. Загорката бих предпочел. Обичам Загорка просто. След Загорката Шумен... След Загорската ми е Бургаското и после е Шуменското. А още едно такова им стигат. Ще направим една кофа. И ще пробвам да направя чук. Аре бе! Дидо, трябва ли да се запишем за раздаването? Ако съберем хляд човека, ще го направим раздаването. Съм зарядно, сравнително хубаво, аз съм с някакъв китайски бокук, другите са много скъпи. Мислях да пиша на някаква компания, ако искат да ме спонсорират с едно, и аз да му направя нещо като unboxing, че, но още не съм писал на никой, така че не бързам. Аз взех някакво китайско, дето горе-долу издържа. Купих си тениската ти и е много яка, радвам се, че ти харесва, мерси за сапорта. Така. Вече мисля, че трябва да имам поне за кофа вода и да махнем тая лава тук. Де да знаех как се прави кофа, супер ще е. Оп! В началото, покемон като си... Абе, пишете на кирлица, вей! Чай, че трябва да чета някакъв на латинца, половин час не мога да прочета, какво пишеш, брат. Кирличка, кирличка, хора. Трябва да се събера 10 обсидиан тук, между другото. И да отида в недъра да си взема такъв камък. Сега първо да проверим дали мога да правя такъв чук, какъвто казахте. Мога! Добре, имаме чук. Значи си правим кирка. Съберем обсидиан и се махам от тук. Тая вода пък откъде идва. Това злато идея се нямах, че е тук отзад. А ходи да, как си днес и кога свърша Даня? Даня свършна в петък. И сега вече мога да почита малко коментарите в чата, защото ще ми отнеме начин към една минута и половина да изкопая 10 обсидиан. Вземи си дрон, вържи го. Да, ти този дрон знаеш колко пари струва. Този дрон такъв, дето може да прави такива неща, струва 1500 лея нагоре, човек. Как да го купя точно? Кажи ми с кои пари да го купя, откъде да взема финансите. Първо, че ако ме 1500 лева, бих си купил виртуална реалност, за да мога да снимам с нея и да правя уникални клипове и на игри, които никой не е гледал и да се правя на олигофрен и да е мега забавно, но нямам финансите да си купя и ще си вайб, да речем. Така че... Има апдейт на Twitch. Здравей, Дидо, как е? Добре. Играя в пакта, нашия сервер, Pixelmon. За тебе има злато, ще го заберем. Айтус! Няма такъв град, но Айтос има. Намира се на 30 км от Бургас. На 30 км от Бургас се намира. 7, още 2 обсидиани съм готов. 3 обсидиани. На двете игри, които ми се паднаха повтарящи от вчерашния Steam Crate. И ако съберем 1000 човека гледащи, ще ги раздам просто. Кори! Ще ги завладея, донасим от 3 джима, ще има клипо и ще има забавления. Галя само какви снимки ми праща. Аз и Бургас ги бях завладял повечето. Ама там много народ. Малката патка не е патка, а нещо подобно на мече и коте.
Давай, ма, ще продължавам да го нареча малката патка, защото сега е моята малка патка, така че. Това прозвуча грешно, върнавете. Anyway, тук има злато ли? Чай да го видим къде е злато. Ай, мой са махнем от тук вече. Ахой! На всички! Играй спор. Ми не ми се играе спор, братле, в момента ми се играе пикселмон. Радостина е 1400-1500 човека, но принципно не играя често Майнкрафт. Като играя Майнкрафт се съберат повече хора, понеже в началото канала ми беше цял Майнкрафт и после взех да го променя малко, да е по-разнообразен. И сега просто имам доста голяма фен база на Майнкрафт и като стримам Майнкрафт, разбира се, ме гледат най-много хора. Но пък имало и други стрими, с които само си правя някакви забавни неща, с Галя сме правили там пак по 1300-1400 човека, но няма значение. Аз, както знаете, стриминга за мен е само единствено забавление и в смисъл повече си развивам YouTube-а. И затова на стриминга играя игри, които са по-малко известни, такива за мен е интересни. Аз си правя кефа на стримовете. Но да, с повече хора винаги е забавно. Anyway. Аз ще се прибера тези неща. И се махам от тук, имам всичко нужно и два диаманта бонус. Я да видя за какво друго ще ми трябва диаманти. Един диамант ми трябва за лечебницата. Друго не ми трябва диамант за сега, така като гледам. Трябва пак ще ходим да съберем и диаманти. До сега ми трябва един диамант за лечебницата, да може да се лекувам това и да ходим за покемони. Ами, айде да ходим за покемони тогава, а? Какво ще кажете? Виждам пак малко, когато се кърся новата птичка. Е, птичка. Последно не е ли птичка? Птичка ли е, защото аз годях, че лети? И за мен беше птичка. Ама явно много хора казаха, дидо, това не е птичка. Дидо, как може да кажеш на този покемон птичка? Той не е птичка. И затова окръстих, не е птичка. И всички да са спокойни вече. Нали, да няма... Ще обясниш ли? За ретард ще обясниш ли какво е ретард? Ретард означава бавно развиващ се на български. Ретард. Смисъл, като загреш нещо бавно някакъв път, кажа, гледай какъв съм ретард, бе, как половин час тук не мога да се сетя. Смисъл, не е обидно към бавно, защото има наистина бавно развиващи хора, които няма какво да ги башат и таки работи, но на английски думата ретард означава точно бавно развиващ се. Просто българския и не навсякъде се използва ретард супер много като обидна дума, макар че фактически се означава бавно развиващ се. Ретард. Колкото знам, нали, ако някой знае по-точно определение на думата retard, може да я сподели и да ме поправи. Аз съм винаги готов да приемам критики и най-различни други такива работи. Дидо, аз знам, исках да кажа, че не съм нов и сега идва в стрима. Ти си от една година съм... Покажи се пак, антико, нещо не разбрах. Знам, Team Fortress, не пиши латиница, не пиши на All Caps. Не виждаш другите хора. Стърли! Тя ми да лови покемони. Спокойно е. Как щях да умра тук наистина? Той си Старли. Сега, искам абра-кабдабра и алаказам да се развия. Томи! 13 лео. Така трябва да отида на... Така къща ми тук на една крачка трябва да. А я да сложа вече това е. Координатите на мапа. Race minimap enable, render. Toggle zoom. Enable render zoom, waypoint visible. Marker entity radar, waypoint list, zoom out, zoom in. Next prior, аха. Large map, X, аха. Аха. Ето така е колко по-лесно, окей. Okay. Следващата година ще направиш фен среща в Бургас. Не знам, приятелю. Каква е разликата между тимовете в Pokemon Go? Просто целият свят ти сражиш не такова. Така, сега. Време да изпробваме. Някой стабилно му съм мира обаче. Ще
ще направя... Я да видим. Дан, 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 дан! Ви сериозно ли ме излагахте? Бягай! А, става обаче много бавно. Вижте колко бавно става, хора. Затова ме трябваше диамантин, защото това ще ми отнеме малко време. Каре. Дива, какви са игрите? Enclave и още някаква игра, не знам точно. Стига свен срещия, хора. Да не правят алмини ли? Е, нали е алминиум плейт? И от айрън не се прави по същия начин. Те не мога... Желязото не мога да го поставя тука. А, ви базикате ли ма, ей? Такова ли има нещо? Iron Discs. А мен ми трябва алминиум плейт, бе. Кво става? Не съм напълнял, аз като се върна да не почвам да ходя на фитнес, между другото. Само да ви кажа. И тия плейтови, нали са правят от алмини, бе? А вие ви са базикате нещо с мене, хора. Защо да не ги правя от такос? А, виж, готи ли са с диданката, бе? Iron Disc ви трябва. Момент да видя кой ми трябва, ако ме лъжите. Алуминиум плейт, пиши, бе. Алуминиум плейт, бе, хора, бе. Алуминиум плейт. Ко се занимавам с лъжци, бе? Ко се занимавам с лъжци, бе? Това е защото не мога да го поставя тук. Така че не знаете много. Ами гледайте дедака как играе. Дай ми тука на него. Пленк. Не бе, не е тако зе. Ама аз нямам желязо. Пленк, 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 фленк, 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 фленк. А, така! А, така! Епичната музика, хилер! Да хилним монстрите! Сега кажете, кои покеболи са най-хубави? Тук ще трябва да се направи един съндък само за покеболи, бай да бе. Ето имам, защото мога да се направя нещо. Мастър покемон как се прави? Алминиум. Но то мастър покебол, аз нямам нужните материали, хора. Това не може да се крафти мастър покебол, защото ултрабол може ли ми трябва. Черно, жълто, черно, аз нямам такива цветове, защото те са мега редки. Аз имам, никакви нямам. Ще направя просто нормален покебол и това е. Ще направя нормален покебол и това е. Спортбол. Покебол диск. Червено, червено, червено е го. Кой ми трябва повече? Luxury ball.